При нас студиото е Ивайло Енев, който е съосновател на Ondo Solutions. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Като за начало няколко думи за компанията. С какво се занимава Ondo Solutions? Ondo Solutions е компания, разработваща решения за прецизно земеделие или така нареченото умно земеделие. И то по-точно в частта прецизно напояване, прецизно хранене, т.е. торене на растенията, както и устойчивост на климата, когато става въпрос за оранжерии. Звучи актуално, звучи модерно и звучи нещо, което със сигурност води до промени в сектор земеделие. Така ли се случва на практика? Така е. Наистина така, това, което самите земеделски производители установяват като ефект върху тяхното стопанство, е така доста добър икономически ефект, т.е. реколтата се повишава. Съответно се намаляват и разходите за производство. Намаляват се значително разходите за торове, разходите за вода, разходите за различни видове енергии и така нататък. Общо взето ресурсите всички, които се потребяват. Абсолютно. И най-вече ние всъщност минимизираме човешката грешка с нашата технология, както и намаляваме така наречената липса на работна ръка. Как всъщност на практика работи технологията, ако трябва да я обясним на хора, които не са експерти по темата? Това е една система, която е съвкупност от хардуер и софтуер, така малко абстрактно звучи. Една машина, която към нея се свързват различни видове крайни устройства, като клапани, които управляваме в напоителната система, различни видове системи в оранжерията, като проветрители, които се отварят, затварят, термоекрани и така нататък. И самата система ги управлява и държи устойчив климата вътре в оранжерията. По този начин растенията не получават стрес и, разбира се, добива се повишава значително. Агросектор е, можем да кажем, една идея по-консервативен, може би, от други сектори. Успяват ли тези нови технологии да навлязат активно? Бих казал доста консервативен. Това е основният проблем в този отрасъл, но като че ли с времето технологията все повече започва да се налага. Ползите от самата технология са на лице. Ние имаме така доста анализи на база на наши съществуващи клиенти, които вече 2 години използват системата, какво точно се случва и как те наистина стават по-конкурентоспособни на пазарите. Направили сме така един наистина детайлен анализ колко се пести, когато се използва нашата система. Цифрите, защото в крайна сметка става въпрос за цифри, показват, че пестенето на различни видове ресурси, вода и така нататък, неща, които изброихме преди малко, е някъде от порядъка на 450 евро на декар, което при едно стопанство, да кажем от 100 декара, отиваме на 45 000 евро. И всичко това всъщност може да получите, този ефект върху вашето производство може да го получите само срещу една абонаментна такса и инсталационна такса на нашето оборудване. Как вие като съоснователи достигнахте изобщо до концепцията да разработите подобен тип решение? В среда, както и преди малко обсъдихме, на сектор, който е определено консервативен. Историята, тя е много интересна, но като цяло ние се занимаваме цял живот с технологии, с разработка на софтуер. Като в мое лице има така едно леко залитане около между 8 и 10 години в сектор земеделие, специално в тази част автоматизации. Работех за една голяма компания, където всъщност видяхме тази дупка, тази ниша, която наистина може да запълним с нашите технологии. В момента го правим. Защото има много разработени решения. Има такива на пазара, които се предлагат, но те са изключително скъпи, са по финансовата мощ само на големите компании, т.е. на големите фермери. Тоест вашия фокус е по-скоро към малките земевладелци. Малки и средни. Да, нашия фокус е малки и средни земеделски стопанства. Искаме да направим технологията достъпна за абсолютно всички. Както обичаме да казваме, да демократизираме пазара на автоматизации в земеделието. Все пак фокусът може би е към външните пазари. Имате ли клиенти от България и доколко всъщност българския пазар е интересен за вас? Българският пазар е интересен, разбира се. Все пак сме българи, ние сме българска компания, разработваме нашите решения в България, български инженери. Но като цяло самата технология е изключително скъпа за производство и няма как да разчитаме единствено и само на българския пазар.
Да, тръгнахме от българския пазар. Имаме вече над 30 инсталации в земеделски стопанства, но нашия фокус е към външните пазари. Към момента работим с държавите около България. Гърция, Северна Македония, Румъния, както и малко по-надалеч Южна Африка. От 2 години имаме бранч офис в Южна Африка, в Дърбан. Като цяло това е като включим към държавите, които в момента работим, и Украина. Сега ситуацията покрай войната, как повлия на тези ваши клиенти, с които сте работили? Всички знаем как влияе войната, въобще този военен конфликт върху бизнеса. Имаме известни затруднения. Ние 2 седмици преди да започне войната бяхме в Украина. Доста време прекарахме там, сключихме сделки, но така или иначе 1 седмица по-късно нещата се промениха. Но това всъщност не е края на историята с Украина, защото точно преди 1 месец ние изпратихме първото оборудване за Украина. И то в района на Харков. Голяма овощна градина. Тъй като вървим постепенно към финала на нашия разговор, всъщност какво планирате от тук насетне и как ще се развива вашата концепция? Планираме нашия стратегически план за развитие на външните пазари е до 2024 година, края на 2024 година, да сме стъпили на 16 пазара, 16 държави в Европа, като в момента имаме и известни апетити към американския пазар. Надявам се да се получат нещата. Пожелавам успех. Ивайло Енев беше при нас, съосновател на Ondas Solutions. С това слагаме точка на минутите за икономика. Останете с ефира на Евронюс България.